Има нещо, което ме изумява. Нещо, което дори не знам как е възможно. Смея да твърдя, че това е невежество, което съдържа в себе си дори голяма доза наивност. Това е начинът, по който избираш хората, които да бъдат твои коучове, ментори, водачи за личностно развитие, бизнес или както искате го наречете. Не разбирам как е възможно да отидеш при някой, който няма деца, да ти казва как да отглеждаш децата си. Не разбирам как някой, който няма партньор, който има нездравословна партньорска връзка, те учи как да живееш своята щастлива. Не разбирам някой, който няма бизнес, те учи как да изградиш бизнес модел за себе си. Знаете ли, очите казват всичко. Когато ти живееш това, което продаваш, твоите очи носят дух, носят живот. Няма я умората, няма я тъгата. Енергията, която излъчваш, е коренно различна. Днес повечето хора, които преповядват духовно развитие, личностно развитие, имат най-тъжните очи на света. Те самите са смачкани. Те нямат материалната плоскост като основа в живота им. Знаете ли, духът и материята вървят ръка за ръка. Просветлението и духовността не е да се облечем като Ошо, да отидем в гората при птичките, пчеличките, храстите и дърветата и да чакаме да се събудим. Просветлението се случва в материалната плоскост. Така че ако човекът от другата страна няма материалната основа, която да подкрепя духът му, тогава какъв продукт на този човек може да ви предложи на вас и да станете вие успешни? Защо по дяволите дори отивате там? Не го разбирам. Така че ви оставям един много интересен въпрос за размисъл за уикенда. Блестете като себе си.